Много съм радостен, много съм щастлив. Наистина изравних с днешната награда една легенда като Христо Бонев, от което мога само да се радвам и да съм горд от това, което съм постигнал. Очакваш ли лично ти с твоето представяне през годината, че отново за трета поредна година ще станеш футболист на годината? Като цяло очаквах до... Аз съм винаги откровен с вас. Очаквах до октомври-ноември месец. После така имах от около един месец края, може би на октомври и началото ноември. И така не играех доста често. Но тази награда е целогодишна. Не зависи от един месец дали си играл добре или не си вземал участие в мачовете. Като цяло повечето време очаквах, но този месец така малко ме беше разколебал. Футболът е колективен спорт. Колко тогава са важни индивидуалните награди като тази? Колективен спорт, аз тези всичките награди, които съм спечелил до момента индивидуални, ги бих заменил за едно участие на световно първенство с национални отбори на европейско. Мисля, че това е близо. Тази година я посвещавам на майка ми, защото много често в интервютата тя остава на заден план, тази награда е за нея. Как оценяваш конкуренцията? Три пъти вече си номер едно. Конкуренция винаги има. Колкото да се казва, че няма или някой е на 100% сигурен победител. Както видяхте, имаше много спекулации и предни години, и сега кой ще е победител, но виждате, че интригата се запазва до последно. Никой не знаеше предварително, което прави и анкетата и класацията още по-интересна и по-с адреналин. Какво желаеш да постигнеш през настоящата година? Само да съм здрав и да имаме повече победи с националния отбор. Къде я нареждаш тази награда, сравнение с другите? Нареждам си я до другите награди. А ще убеди ли тя максимум кариера, че заслужаваш повече време в титулярния състав? Това не зависи от награди и от такива неща. Треньора според всеки съперник, с който играем, избира хората, които мисли, че ще му свършат работа. Негово право е, ние сме футболисти и не мога да коментирам. Предстои конгрес за футболния съюз, може би това е една от най-дискутираните теми. Доколко за играчите е важно това нещо? И важно е за играчите, защото все пак повечето играчи, които сме в част от националния отбор дълги години, е нормално да се интересуваме кой ще спечели, в какви условия на работа ще се работи, какви бази ще има и така нататък. Критичен, въпреки тази награда, остана ли някакво огорчение от теб за изминалата година и какво е то, ако може да ни споделиш? Огорчение остана от това, че в Шампионската лига не успяхме да прескочиме групите и не можах да отбележа гол в Шампионската лига. Какво се пише за твой трансфер? И как се чувстваш в Спартак, мислиш ли в тази посока? За това, което се пише по медиите за Одинезе главно, лично аз не знам. Ако има нещо, може би е между двата клуба. Към мен лично никой не се обръща, не ми е казал нищо. Към момента съм играч на Спартак, година и половина договор още, но всичко е възможно. Твоето желание какво е? Да останеш в Русия или може би трансферът за някоя друга държава? Моето желание е да остана в Русия. Награда има и предизвикателство към теб за поредна година сега. Трябва да си ментор и как се чувстваш в тази роля? До сега това ще ми е третото предизвикателство. Две са изпълнени. Ще го изпълни това с голяма любов и голямо себераздаване. Да, е сладка за теб, тези три поредни. Първата така беше най-чакана. Втората беше най-драматична. Третата така затвърждава едно ниво. И е на върх имения ден. На баща ми, моя, на детето и отиваме да празнуваме. Мерси. Успех!